Честита титла, втора поредна. Как видяхте двоя срещу Левски? Ами, труден. По-скъпме, в смисъл напрегнат, но я предполагам, че това е нормално предвид важността на мачовете. Радвам се, че всичко свърши добре. Остава още една крачка до втори пореден и дубъл с купата. Да, сега тук нататък ще отпразнуваме набързо и ще продължаваме да се готвим за купата. Благодаря.